Защо отблъскваме хората, когато най-много искаме да са до нас? Искаме някой да ни види, да ни чуе, да ни обича, но не го казваме. Вместо това ръмжим, отблъскваме, хапем. Когато най-много ни трябва близост, най-жестоко я гони. Знаеш го, душата крещи, прегърни ме, а устата вика, махай се. Любимият човек е пред теб, страхът те стиска за гърлото, но вместо ръка ти хвърляш думи като ножове. Служителят ти е сбъркал нещо, унижаваш го. Не от злоба, а от слабост. От страх, че ще видят колко си уязвим. Защо е така? Защото сме животни, защото стара болка вика, не се разкривай, ще те наранят. Гняв, сарказъм, обвинения, броня срещу истина. А още културата ни казва, че слабостта е провал. Особено ако си мъж, шеф, лидер, никой не ни е учил как просто да каже: боли ме, имам нужда от теб. Как да спрем този абсурд? Първо, осъзнай какво искаш, някой да те приеме. После, кажи истина. Просто, не знам как, но те искам близо. Създай среда, която слабостта е позволена. Знам, трудно е, но когато успееш, точно тогава става магията. Някой те вижда истински и остава. А нали точно това искам някой да остави? Ще се радвам не да ме последваш, а ако се замислиш и промениш нещо в живота си.